Как се правят миниатюрни работници? Виж това. ChatGPT. Но не просто с един въпрос. Правиш два промпта. Един за сценария на видеото, какво се случва, после идва ред на Леонардо Ай. Тук картините оживяват. Малки детайлни работници, сказки, инструменти, светлини и сенки, сякаш наистина са там. Какво се случва, кадри, атмосфера. И друг за визуалните описания. Как изглеждат работници. След това Runway ML. Това е мястото, където всичко се задвижва. Работниците започват да се движат, да работят, да живеят. Магията се случва. Накрая всичко се събира. Картини, движения. Резултатът? Един свят в миниатюра, точно върху дланта ти. После го продаваш, пак е работа. Да работиш само за една заплата, кофти работа. Вземаш, даваш, после го продаваш, пак е работа. За повече подобни видеа абонирайте се за канала ми, ще продължавам да качвам за изкуствен интелект видеа.